Не трябва малинкото. Не, ти... После ще дадем и от твоята страна. Айде. Виж го бизон. Стига ви. Това е готин. Махате как се сме. Нахли си ни хареса. Да. Ето го това голямото, искам него много такова. Къде си бе, готи? Много модерна прическа имаш ти бе. Гледай, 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 страхотен си. Чакай, чакай, ще го из... Много си готин. Много. Тига, тига, тига. Тига, стига му толкова. Тига.